Няма котка. Чакай. Има котка, няма котка. По-надолу. Има котка, няма котка. Добре, сега към истинското видео. Бягай, Майя. Чакай. Добре, сега. Един човек ни гледал там, много странно ни гледа. И още ни гледа, обаче не се маха. Добре, ето. Не мога да дръпиша малко там, докато Чакай. слегна. За тебе има човек. Всъщност отстрани. Пред теб. Добре, айде. Страхотен си. Можеш да ставаш вече. Чакай. И готови сме. И това беше всичко, вижте ми ангела. Колко е прекрасен. Замръзнах. Спирам го. Кален. Спирам го. Да, чао.